Всяко нещо, което се прави искрено от сърце, по някакъв начин дразни средния слушател, който иска да слуша в колата, радио, нали, в задръстванията и да не му пречи много да се ядоса и да псува наявно, дясно. Така че рок-музиката е нещо, което трябва да се слуша внимателно и така да се водят бележки. Ами ние напоследък експериментираме малко с по-електронен звук и се надявам в скоро време да успеем да запишем някакъв нов материал, понеже отдавна не сме правили нови неща и естествено концерти на живо, където свирим обикновено по клубовете и фестивали през лятото. Не знам, напоследък сцената в България е малко странна. Рок музиката като цяло, не само в България, ми по света е малко по-назаден план. В момента поп музиката, както винаги повечето хора са слушали поп музика и са ходили на такива концерти. Преди време като че ли имаше по-голям интерес, но надявам се, че това е някаква цикличност, която ще се завъртат нещата. Може би след няколко години ще започнат да се слушат пак групи и хората да ходят повече на концерти на живо, но за сега в България положението е такова. Не казвам, че е добро или лошо. Просто рок и пънк музиката е пак в андерграунда. И така по-малко се върти по телевизии, радиа, по медиите. Но съществува. Винаги си има едни хора, които си дрънчат по мазетата с китарите. И е въпрос на време да изкочи нещо интересно. Аз лично напоследък не съм чул интересни неща в рок музиката. Може би и това е причината, че като че ли повече в поп-музиката има така продукция, която не казвам, че е добра, но така с добро качество. Не знам, самата същност на рок-музиката е така, че някакви хора се събират и изразяват себе си. Те не се интересуват толкова, повечето де. Има и групи, които се интересуват повече от пазарния успех. Но така или иначе това е нещо, което някакви хора се изразяват себе си. Не се интересуват толкова от продукта, който създават. И имат не голяма, но вярна и така стабилна фенска подкрепа. Докато при поп-музиката всичкото е въпрос малко на създаване на продукт, опаковане добре, добра реклама, много пари за реклама и наистина за страничен наблюдател нещата изглеждат като че ли рок-музиката е винаги в мазетата, в андърграунда, някъде в посенките, което може би е и така. Но и пак казвам, това не е лошо. Ако всички започнат да харесат рок-музиката, значи може би има някакъв проблем с рок-музиката. Да. Не е чак толкова яка, колкото би трябвало.